Здравейте, здравейте! Аз съм Надежда Чучеркова и това видео е продължение от предните две, които са на тема Мамино синче. Може да ги видите в моя YouTube канал Надежда Чучеркова. Дали тези фигури, майката и сестрата, всъщност ви завиждат роднините на вашия млад съпруг. Уточнявам, за тези, които не са гледали, трябва да гледат първо двете видеа, за да схванат за какво става въпрос. Това са майка и сестра, понякога са две фигури, понякога една, които са в пряка конкуренция с младата съпруга на техният син, като те, разбира се, че ви завиждат. И сега ще ви обясня. Всъщност завистта е в тази част от мозъка, която се изпитва болка физическа, на физическо ниво. Там реагира мозъка и на завистта, като на болка. Така че, за да нямаме болка, какво трябва да направим, когато завиждаме на някой? Да направим така, че да не му завиждаме. Как ще направим така? Когато направим така, че той да е по-зле. Да е зле. Така, че да не му завиждам. Така че, за да не изпитва болка психиката, трябва да предприеме мерки, в които да навреди на обекта, на който завижда. Откъде разбираме ние, че те ни завиждат? Много ясно се вижда, че те се стремят да заемат вашето място на съпруга, като също и към децата ви имат завист за материални неща. Как може сега синът им и младата съпруга и децата да отидат на почивка без тях и да се харчат пари за подаръци или за нещо за съпругата, синът им да купува неща на тази жена, а не на нас. Трябва веднага да се намерят начини да се вземат тези пари и за децата. Също те преминават и през децата, усвояват ресурси от вашия съпруг, от техния син или брат, без изобщо така да имат някакви морални или други задръжки. Даже много се радват, когато това се отбележи, че това аз съм чувала отговори на да престанеш да правиш това. И отговора беше: и защо го правиш? Защото мога. Така че тази майка или тази сестра или двете заедно на вашия съпруг, те много се радват, когато могат да упражняват власт над вашия съпруг, техен син и брат, и също така да вземат ресурси финансови от него, вашите и на вашите деца, без изобщо да им пука, че има някакво бебе пеленаче или други подобни, или че на вас трябва да ви се помогне. Като може да се помага на тях. Неговото време да отиде за тях. Неговото време да отиде за техните къщи, за тяхното пазаруване, за тяхното. И така, че те много даже се ласкаят от това. Също, че могат да упражнят тази власт, да отнемат това влияние, че той изпълнява
че той им се подчинява, че той ги слуша, че той избира пред вас, тях. И те изобщо не се съобразяват, че ви се обаждат в 9, в 10, в 11 вечерта и говорят по телефона 1-2 часа. Това тях изобщо не ги притеснява, че вие през това време би трябвало да сте в леглото и може би да се занимавате с някакви любов. Така че за тях това е голяма радост и гордост. И това, че те ще унищожат вашия брак и синът си, това само ги ласкае. Всъщност, дали те обичат детето си, ако това е майка, дали една майка би настройвала малкото си дете да влиза в конфликти, да застава срещу баща си, да я защитава, да въобще дали биха го подлагали на това и на всякакви други такива неща, на стрес, да разрушават връзката между съпругата му, децата му, свободното им време заедно, нощите и вечерите им заедно, събота и неделя заедно. Ами не. Това, че това влияе зле на тяхното дете, това, че разстройва детето си, че го вкарва в конфликти и го натоварва детската психика с някакви отговорности, че му разказват за проблемите си с баща му. Например, когато е малък синът и го настройват срещу баща му, че го карат да защитава тази майка. Тя е възрастна, тя е родител, тя трябва да защитава децата си и да пази тяхната психика и да не ги уврежда. Дали на нея и пука за тези деца? Не. Това, че ги уврежда? Не. Тя се ласкае, сигурно, и ги използва като нейно оръжие. Защо тя да си цапа ръцете? Като може детето и да си ги сцапа. Какво значение има, че ще увреди неговата психика? Никакво. По-важно е егото. Ето, виждаш ли? Синът ми ме обича повече, отколкото теб. Какво му е на това дете? Да, той ме защитава от теб и така нататък. Какво му е на това дете? Няма никакво значение. По-важно за аз. Същото става и в възрастният живот. Така че всички тези неща, уважаеми млади съпруги, целенасочено са направени, нацелени към унищожение на вашия брак, вашето семейство, вашето интимно време, вашето време за семейството. Така, освен това, още от малки този син така се възпитава, че всичко, което прави майка му,
е перфектно и всички останали жени не. Винаги има едно сравнение в ущърб на другите жени. И така че мъж, който почита по този начин майка си или сестра си, като партньорка в живота, като съпруга, като любовница, като съпругата, той е много жесток всъщност към другите жени. Така че, той също така се учи от, нали сте чували тази фраза? Майката една, жените са много, майката е само една. Така че, скъпа млада съпруга, много ще съжалявам, но манджичките ти винаги ще бъдат сравнявани с тези на майка му, любимата жена. И твоите ще бъдат винаги по-лоши. Всичко, което правиш, ще бъде сравнявано с това как направи любимата жена, майка. И естествено в твой минус ще бъдат винаги тези сравнения. Майка ми, еди как си прави. Ти и майка ти не може да стъпите на майка ми, на малкия пръст, на любимата жена. Майка му, тя може да ходи на фризьор, на нея е разрешено, а на вас не. И друго какво мога да кажа, тези мъже са изключително жестоки към жените. Така че тази е първата жена и вие винаги ще бъдете един удобен, обслужващ, безплатен персонал. Желая ви лека вечер и пак ви казвам, много добре си помислете, когато срещнете нещо, което прилича на мъж, изглежда като мъж, има ръст на мъж, си давайте отговор и сметка на колко години ментална възраст е това същество. Дали е на 8, на 12, значи не на повече, защото по време на пубертета нормалният човек се отделя, има протест от родителите си, отделя се от тяхното мнение и има собствено, което е под родителското мислене се забелязва, че то е грешно и не съответства, нали, на средата, в която живее детето. И на неговите там познати, приятели и така нататък. И се забелязват грешки, които родителят допуска. Това да се идеализира някакъв човек, който определено не е идеален, е една така заблуда, която естествено показва, че този мъж, вашия мъж, който вие така го виждате като мъж, всъщност не се е сепарирал от майка си, т.е. след като той я слуша постоянно, обсъжда всичко с нея и така нататък, и позволява също така тя да му казва и да казва също на вас какво да правите, как да готвите и така нататък, да ви дава къл. Определено той не е минал пубертета и е на ментална възраст под 14 години, може и по-малко. И така, лека вечер ви желая.